Здравейте хора, аз съм Heaven BG и ще продължа да снимам на сървърът, да довършим. Да. Както помните, тук написах Каспер 04. Тук са моите айтеми и тук са неговите айтеми. Не може така. Не му казвайте за това. Аз съм вътре в честа. Това ще бъде тук. Отвори, умри. О, сега. Аз ще почна тук да правя мина, защото не може само с дървени неща. Тъй пълно. Нямаме то. Няма поне камък, ще постараем да намерим. Лиани! Имаме с лиани! Ехо! Ако сте фенове на свежите БГ, който се прекръсти на Freshest BG, не се да абонирайте, харесвайте го, но той има една строго секретна тайна, който целият клас знае каква е тя. Той не искаше да се признае. Тоест, той си призна, може би, не помня вече. Но това беше доста зле. Ако чуете тази новина в Глупости Edition, ще припаднете. Но аз няма да я издам. Ако искате да я издам, се молете в коментарите. Когато се молите, аз ще си помисля дали да я издам. Доста е разочароващо. Такъв хубав човек да прави такава грозна тайна. Молете се в коментарите, ако искате да я узнаете. И ви казах, че аз ще си помисля. По принцип аз му харесвам клипчетата. Само не ми харесва това, че много бъгва. Но иначе той толкова добре. Чувам. Видя ми са кол. Тъмно.
Ще си спека дървените неща. За айрон. Бързо ми дайте по една баклавичка. Ама бързо! Че XX хеман XX ще поводее. Чакайте. Много ми бъгва нещо. И не е на добре. Много е зле. Какво правя, бе? Аз съм Квазимодо. Така, не. Всъщност размислих, няма да му кажа тайната. Фрешес беге, по-добре изгледай целият клип. Тоест Фрешес беге. Така, не. 6 айрон. Всичко деля с него. Не. Колко по 2 прави 17? Николко. Направо му ги давам целите. За кого ми е пръст на мен? Това беше от мен, приятели. Абонирайте се, сложете лайк. И оценете видеото с хубави коментари. Аре.